ще прави сега, като аз си имам стеолин? Какво сега? Кажи ми, какво ще правим? Това е по-злият край на света, да знаеш. То, сега виж кой, днеска сме 7 декември, смятай, той света свърши вече за тебе, сигурно. Много се имам стеолина, край. Да. Да. Как може аз да си имам стеолина? Невъзможно е. Невъзможно е. Нали? Да. Нали? Да. Нали? Да. Да. Ами не. Чао. Имам с нея.